Здравейте! Отново време искам да направя този клип. Този клип е за abv.bg и как винаги изтърпвам, когато някой използва ABV с своите социални мрежи. Особено ако са бизнеси, които имат достъп до бизнес акаунт, до бизнес страници, до рекламен акаунт в Мета, нали, в Facebook, в Instagram и така нататък. За какво става на въпрос? ABV, нищо лично към вас, просто сте платформа на милион години, но ви липсват две основни неща. Две основни неща, които трябва да оправите. Това е така нареченото двукратно удостоверение. Номер едно. Двукратното удостоверение, което е мега важно. Какво е двукратно удостоверение? Това е да получите SMS, когато се опитвате да влезете във вашия профил. Пишете си профила, пишете си паролата и след това без този код от SMS-а, който сте получили, не можете да влезете в въпросния профил. Това е много важно, защото дори човек, който ви знае паролата, няма как да влезе в профила ви без този код. Второто нещо, което все още ме очудва как е възможно да е реално в ABV, е следното. Ако 90 дена вие не влизате във вашия профил се рестартира, спира, не знам точно как да го нарека, но ако влезете след 90 дена, т.е. 90 дена не влизате, след 90-я ден влезете, ще видите една празна почта. Първо, когато напишете вашия имейл и вашата парола, ще ви изисква отново имена, все едно ще се регистрирате имена, телефон за връзка и така нататък. И след това ще отворите една празна почта. Така, до тук всичко е окей, нали? Изпуснали сте го този момент, взели сте си обратно профила, окей. Но, за съжаление, има страшно много хора, които точно това и чакат, точно това и дебнат, дори и в този момент. Крадат ABV-тата. Защо? Как така ги крадат ли? Да кажем, моят профил е kamen_90 abv.bg. Заповядайте, изпращате каквито искате имейли, влизам точно един път на 80 дена, само и само за да видя малумния спам, който не знам откъде се получава, но не влизам 90 дена в моя профил и след това някой друг просто решава да запази това име, kamen_90. И вуаля, системата на ABV му позволява да го направи това нещо, защото смята акаунта за неактивен и юзернейма за свободен. Така, и когато стане така, че може би на случайен принцип, не знам как работят тия пирати, хакери в кавички за мене, открият и влезат в този профил, сменят му паролата, сменят му данните и край този имейл вече не е ваш. Какво обаче се случва, ако използвате ABV с вашия Facebook? Много е просто. Те вече имат достъп до вашия Facebook. Отиват в профила ви, въвеждат имейл, въвеждат някаква парола, виждат, че паролата не е съща като на ABV-то ви, дано слагате различни пароли всъщност. Цъкат върху забравена парола, получават имейл на вече не вашето ABV, сменят ви паролата, взимат ви профила, в много случаи влизат, пускат някакви гнусни реклами, нахакват ви яко с пари, защото вие сте вързали вашите кредитни дебитни карти в рекламния си профил към Facebook и после се чуете как да се оправяте и почвате. Фриленсъри, групи за фриленсъри във Facebook да търсите, ама някой може ли, ама ти познаваш ли, ама ти това, ама ти она. Да, понякога успяваме да го направим, понякога успяваме наистина, но за съжаление не всеки път. Много дълго време мислих дали да го направя този клип, но след снощното звънене от мой клиент, който в продължение на 6 месеца му обяснявам, че трябва да смени ABV, че е време да смени ABV, той накрая се опари. Да, успяхме в последния момент, успяхме да го спасим, така да кажем, профила, поради проста причина, че бях настроил така нещата, че само аз съм администратор на бизнес нещата в Мета и в Facebook и Instagram. Не ползвайте ABV за социалните мрежи. Може би за всичко друго ABV е перфектно, но не и за социалните мрежи. Защо смея да твърда тези неща? 90% от нашите клиенти, които идват с проблем с социалната мрежа, с откраднати профили, с блокирани профили, са използвали abv.bg. Това е. Много е просто. Нищо лично, отново казвам, нищо лично към платформата. Шапка ви свалям, от 100 години сте в бизнеса, евола, но е време да направите някои промени. Затова, че следващия път, когато се регистрирате някъде, помислете кой имейл ще използвате. До скоро!